Здравейте, уважаеми дами и господа! Аз съм Димитър Динев, председател на управителния съвет на Асоциацията за противодействие на икономическите измами. В този кратък клип ще ви представя програмата на конференцията на Асоциацията за противодействие на икономическите измами, която ще се проведе на 4 и 5 юни в Суит Хотел София. Набирайки в своя браузер на наименованието на API, asefraud.org, и ще видите, че на първата страница са посочени програмата, основните лектори, също така и информация за участието, за разплащане, а може да свалите програмата и формуляра за регистрация, ако решите да изпращате по факс, а електронно може да се регистрирате в, като натиснете конференция и попаднете в сайта на асоциацията, касаещи формуляра, въвеждайки необходимата информация и изпращате ги до нас. Ние ще бъдете регистрирани, като естествено посочите и начин на плащане. Наши основни лектори ще бъдат господин Цветан Цветков, председател на Сметната палата, разследващите журналисти Марин Николов от Нова телевизия и Петър Нанев от BTV. Също така сме поканили и аудитора на от KPMG, аудитора на Корпоративната Ръвска банка Маргарита Голева. Лектор ще бъде и Йонка Гулинова, директор на дирекция вътрешен одит, които са осъществили под нейно ръководство и аудиторите, които са осъществили, също ще присъстват. Но тук става дума за одита на Военно-медицинска академия, разкриваш злоупотребите в здравеопазването. Георги Рупецов, който е консултант и в случая е член на управителния съвет, също ще бъде лектор. С него ще направим пряка връзка с Брюксел. Други лектори ще бъдат и господин Дялко Вълканов, доктор Вълканов, който ще изнесе лекция относно противодействие на прането на пари. Проблемите, актуалните проблеми на външния одит, на независим одит ще бъдат представени от госпожа Султана Българенска. Също така ще очакваме и всичко ново, представено от свързано с противодействието, ще бъде представено от доцент доктор Димитър Динев. В случая съм аз. Така че ще ви очакваме с този кратък клип. Надявам се да ви запознае и да бъдете пряко запознати с това, което предстои. Това ще бъде една от най-интересните наши конференции, така че заповядайте, очакваме ви.